В момента снимаме видео на света на Ванката. Опитвам се да се доближа колкото е възможно. Тук сме с нашите приятели, всички тук. Ето го Димитър тук. В момента... Чакайте, в момента се задоближавам. Вече съм супер близко, разбирате ли? В момента дори ще ги помолим за автографи и за снимки. В момента буквално ги снимаме и да. Ако излезем в кадър, ще е много яко. Ето. Както виждате, ето, излизат. Излизат. Къде отива ти, бе? О, боже. И да ви кажа, че ще има ново видео. Ще има ново видео. Чакайте, хора, само за момент. Ще се пробваме тук да се кача. И я дръж за малко е. Дръж, нищо не прави. Да, в момента вече сме от по-далече. На по-високо. Вижте, хора. Вижте как върви. Вижте просто самата кола. Толкова сме близко. Вече снимам от минута и 30 секунди. Тихо. Ето. Колата на много хубаво място е паркирана, сам това мока. Оф, човек. Буквално тук в момента снимаме. Аз снимам и се в момента. Байковете ни малко ги там се ги зарязохме. Мекици, там е всичко, обаче въпрос е, че тук са света на Ванката. Обаче аз викам с малко чеки да ходим към байковете, защото към байковете да ходим, защото там има мекица, всичко има. Къде? Там, бе, там са ни колелата, бе. В момента го фана снимат. В момента ето го Ванката. Искате ли малко да доближавате тук да видите? В момента Ванката е в там коса. Виж ли? А не Ванката. Това е Ванката! Той се прави на майка ти да е. Ама нещо... Чакай, искам бати да се видя в кадъра.